Нова седмица и нов разговор с хаштаг БГ. Този път наш гост, извинявам се, е журналистът Петър Болгин. Здравейте! Добре, заварили. Аз искам да питам, известни ли са ви тези издания Коенсел и Букеде? Не, какво е това? Не, и на мен не ми бяха до преди 5 минути, тъй като Коенсел е едно от най-известните ботански вестници, а Букеде е един от най-известните афгански вестници. Що го казвам, защото се оказа, че държави ни изпреварват в наскоро излязлата ранг листа на Репортери без граници за индекса за свобода на медиите. Ние сме на 106 място, те са така прилични позиции пред нас. И с това искам да започна този разговор с тази тема, тъй като преди около месец някъде журналисти на БНР протестираха срещу така значително намаляване на техните хонорари с около близо 50%. И те отвърнаха, че това при всички положения ще повлияе на качеството на програмите, ще повлияе като цяло на функцията на БНР, а именно обществено полезната и функция. Вие тогава, преди месец, си изказахте в подкрепа на протестиращите, като определихте, че последните две години управлението на БНР е доста така, използвам неласковия термин нескопосано. Нескопосано, некадърно. Всякакви такива термини може да определим. Да. И моят въпрос е докъде стигна развитието на действието там? Има ли някакви изгледи за подобряване на положението на работещите в БНР и проблема с родните медии само в кавички само? Финансов ли е или има и друг по-дълбок проблем? Първо трябва да кажа на вашите зрители, че финансовия проблем в БНР е най-малки. Тоест това е проблем, който може лесно да се реши. Той не е проблема, който генерира най-много напрежение и най-много трудности в работата. Много по-тежки са други проблеми, свързани с неспособността на настоящото ръководство да управлява компетентно, а също така и с неговата склонност да се поддава на политически натиск. Това е особено тежък проблем, защото пари винаги могат да се намерят, пък дори да не са достатъчно много, те могат да се разпределят по един добър и интелигентен начин, но когато едно ръководство е склонно да се поддава на политически натиск, срещу това спасение няма. И всъщност това заради което основно аз участвам в този протест, именно заради несъгласието ми с този начин на управление, който напомня едни позабравени времена от преди 10-15 години, когато в националните медии, в обществените медии диктуваха политиците, те казваха какво трябва да се прави, какви теми да се разискват, какви хора да се канят, какви предавания да има, какви да няма. И аз мислех, че това време е отдавна отминало, но се оказа, че не е. И че ето сега това ръководство на Националното радио е склонно да се поддава на този натиск и заради това на мен ми се струва, че то не би трябвало да продължи да управлява. Протестът продължава. Положението също и в момента продължава. Това е искането. Ръководството, не само генералния директор, но и управителния съвет и всичките видове директори там да си подадат оставката, защото те всички показаха, че са ненужни и непотребни станаха. А това ли според вас е причината за това 106-то място или конкретно за БНР, тъй като той се явява един вид последния защитен вал, тъй като частната сфера си частна сфера. Там никой не може да ги подложи някакъв контрол, но все пак БНР си има някакви държавнически функции в полза на обществото. Да, и освен това, когато сравняваме БНР и БНТ, другата обществена медия, мисля, че ще кажа нещо, с което повечето хора ще се съгласят. БНР е несравнимо по-свободна медия. В БНР до този момент поне никога не можеше да се случи това, което колегите в БНТ преживяват за жалост, а именно да имат една единствена линия на поведение, всички журналисти да следват един и същи начин на мислене или поне на поведение пред камерата. Ние в Националното радио имаме хора, които са пред микрофон, журналисти, репортери, редактори, които са с най-различни политически убеждения, леви, десни, центристски, монархически, републикански, каквито искате. И те не се страхуват да заявят или да покажат, че имат такива убеждения, което за мен е хубаво. Дори тези хора, с които аз не съм съгласен, тези мои колеги, които изповядаме различни виждания за развитието на държавата, за политическия живот, ако искате и за световната геополитика, имаме различни виждания, но е прекрасно това, че всеки един от тях може да ги изкаже. Може да каже, че за него правилно е да кажем вариант А, пък аз да кажа, че за мен правилен е вариант Б, някой друг да каже, че изповядва вариант С.
Това нещо, смея да твърдя, в повечето останали медии, включително и в обществената БНТ, го няма. Там има една униформеност, там има едно единогласие, където хората се боят, разбирам ги, че се боят от своите началници, да кажат това, което мислят и да изразят някаква по-различна мнение от тази, която е мейнстрима в момента. И БНР затова е ценно, защото има този букет от най-различни гласове, но това, което ме е страх от това, което предстои, моето опасение е, че стремежи този букет от различни гласове да бъде преформатиран и да зазвучи само един единствен глас. Само един единствен глас. Има някакво съвпадение, тъй като стои 6-то място в Рапалното. Това означава ли, че някакво съвпадение на насочеността на този глас? Тоест, коловозът, който иска да насочат БНР, съвпада ли с множеството други частни медийни групи? Значи, нека да определим това, към което се опитват да вкарат Националното радио и това, в което са вкарани голяма част от останалите медии. Това е най-общо казано гласа на това, което аз наричам съвременното неолиберално говорене или съвременното дясно говорене. Сега, само по себе си в него няма нищо лошо. Хубаво е да има хора с либерални, неолиберални, либертариански, десни и какви ли не други нагласи. Лошото е, когато само това стане единственото. Само когато това стане единствено възможното и не се допуска друго. Ако се гледате в медиите, вие ще видите българските, вие ще видите, че повечето от тях изповядват наистина тази философия, че пазарът е всичко, че няма нищо извън пазара, че всякакви социални функции на държавата трябва да бъдат сведени до минимум, че всичко трябва да бъде приватизирано, продадено, че единствено парите са символа на успеха и че ако ти нямаш пари, значи си тотален лузър и загубеняк. Това е един дискурс, който беше много характерен за Западна Европа и за Съединените щати преди 20-30 години. Вече не е така, но тук нашите властелини на умовете не го разбират това, че дори и там има промяна. Стремежът е от българските медии да бъде изгонено всяко ляво говорене, нека така да го наречем, всяко говорене, което излиза извън пазарната логика, което излиза извън рамките на пазарния фундаментализъм и което се опитва да разшири малко мисленето на хората, което се опитва да направи така, че хората да прогледнат извън дясната парадигма, извън парадигмата на тази диктатура на пазара. И ето, аз си мисля, че в момента целта е и Националното радио да бъде вкарано в това мислене, като добавим, разбира се, и геополитическия натиска, който идва от чужди държави. Това е вече втория момент, а именно, че медиите основно трябва да бъдат вкарани в тази парадигма, където има абсолютно добро и абсолютно зло, като, разбира се, абсолютното добро това са Съединените щати, абсолютното зло са Русия и всеки, който се опита да се усъмни в тази манихейска черно-бяла картина на света, бива заклеймяван като рубладжия, агент на Кремъл и всички останали епитети, които си ги знаем пак от едни и други минали времена. Пак казвам, Националното радио до този момент се умяваше да се опази от вкарването в този кълъп, в това клише. Тези ръководители, които в момента са в Националното радио, те за жалост са достатъчно безгръбначни, за да се поддадат на натиска, който идва от определени среди в България и да накарат радиото да зазвучи наистина по един униформен начин. И да се сгуби този... Разбира се, да, просто плурализма ще изчезне. Да. Добре, уточнихме властта, как оказва влияние върху медийните среди. Има ли основание обаче да твърдим, че подобен натиск се оказва също така и от средите на неправителствените организации, в частност на протестна мрежа и конкретно свързаните с тях НПО-та? Действително, ние някъде около 2 години или 3 години наблюдаваме един много странен феномен в България. Едни структури, които не притежават никаква обществена легитимност, т.е. нито някой е гласувал за тях, нито някой ги е избирал, нито те присъстват като назначени на важни постове, се изживяват като тотални специалисти по всичко и тотални разбирачи от всичко. Като започнете от ядрените централи и свършите с, да кажем, качеството на млечните продукти. И помежду тези две теми всички останали. Голяма част от тези структури, които са най-вече фундации, неправителствени организации или NGO-та, както се наричат,
естествено е да се запитаме откъде това самочувствие. Т.е. откъде тези хора имат самочувствието, че разбират от абсолютно всичко. Според мен основната причина за тяхното самочувствие е американското финансиране или финансирането изобщо от западни централи. И те смятат, че понеже имат този ресурс от чужбина, могат да си позволят да диктуват как да стоят нещата в България. Разбира се, през последните повече от година една част от тези хора влязаха директно в управлението. Нека да си припомним служебното правителство на господин Близнашки и да видим как там се намърдаха някои от най-гласовитите протестъри от предишната година, което, разбира се, направи на пух и прах тяхната теза, че те протестирали за идеали, за ценности в името на справедливостта, добротата, красотата и всичко останало. Видя се, че те протестират за постове. Много от тях след това продължиха кариерата си и в следващото правителство, или тъй или иначе тези хора вече са във властта. Това, което те показват е възможно най-лошите прояви на авторитаризъм, а защо не и на тоталитаризъм. Тоест, те смятат, че това, което казват, трябва да бъде истината от последна инстанция, че това, което те казват, единствено то трябва да звучи в медиите и ако звучи някаква различна гледна точка, тя, разбира се, трябва да бъде остракирана и оплюта. Оттам и тяхната омраза към нашето предаване в радиото Деконструкция, защото ние съвсем откровенно им казахме, че повечето от тях са наистина бездарни, много от тях са недоучили, много от тях не притежават никаква друга експертност и никакви други познания, освен някакви курсове, на които ходят в Европа, в Америка и не знам си къде. И въз основа на това наистина се мислят за някакви тотални специалисти, които могат да раздават правосъдие за всички. И за това ние с моя екип в Деконструкция се борихме за това, че тези хора нямат право да се бъркат и да казват какво трябва да звучи по радиото и какво не. Разбира се, те използваха факта, че влязоха в служебното правителство на Росен Плевнелиев през 2013 година и в 2014, прощавайте, и направиха така, че вече разполагат с този властов ресурс, който могат да оказват натиск. Именно от тези среди, аз ги наричам протестърско-реформаторски президентски, дойде и най-силният натиск върху Националното радио. Това са хората, които и до този момент продължават да оказват натиск, които се опитват да прокарат своите интереси, като тук, като казвам интереси, имам предвид интересите на настоящия президент Плевнелиев, а така също и на други групировки свързани с него, на други центрове свързани с него. Пак говорим за неправителствени организации, за център за онова, за къща с някакъв цвят, не знам си каква. Този ресурс, който те имат, колкото и да е минималистичен в лицето на президента Плевнелиев, се стремят да го използват по най-удобния за тях начин. Но пак казвам, в очите на повечето българи, поне такива са моите впечатления, това е една групичка от самозванци, които не представляват никакъв интерес и никаква значима сила, освен това, че в момента имат някаква политическа протекция. От тях някаква особена умност не може да се очаква. Добре, явно така успяхме да уточним, защо България се намира на 106-то място. И поради тази причина и разбираме защо се налага от Нью Йорк Таймс да разберем, че всъщност САЩ възнамерява да доставя тук тежка бойна техника, както в Румъния и в Прибалтика, и да превърне България в, цитирам, елемент от задържането на руската агресия в Европа. Сега моят въпрос е тишината по тази тема. Някакси заглъхна за конфликта в Украйна. Това е, защото самия конфликт в Украйна е заглъхнал или е неудобно да се говори за това? Според мен скандално е, че ние се занимавахме, мисля, че една седмица, с това трябва ли да светят очите на паметника на Самуил или не трябва да светят, или дали трябва да бъде харесван филма «Време разделно» или не трябва да бъде харесван, но никой от тези толкова активно говорещи по тази тема, които опищяха света, нали, колко било ужасно, какъв бил ужасен паметника на Самуил и колко било символ на изостаналост, ретроградност и пещерен национализъм, ако харесваш «Време разделно», никой от тях, които иначе са толкова гласовити, не обели и една дума по истинския скандал на деня, а то е това, което ви е казано. Именно намерението да бъдат разположени тежки оръжия и военни части в страните от бившия източен лагер, включително и България. Защото ако това стане,
това ни вкарва моментално в сред най-отявлените врагове на Русия. Защо казвам, че това е лошо? Защото много други държави, включително и наши, с които заедно сме били в бившия комунистически лагер, имат смелостта, въпреки че са членове на НАТО и въпреки че са членове на Европейския съюз, да изразят своите резерви към тази така отчаяваща русофобия, която се носи из цяла Европа, но и тя, разбира се, идва от Америка, но се носи и в Европа, тъй като тези държави имат смелостта да кажат, че това не е най-добрият начин, по който може да се прави политика в нейния международен аспект. Докато нашите управляващи, като казвам управляващи, разбира се, имам предвид пак кръга около Росен Плевнелиев, защото при Бойко Борисов ситуацията е по-различна, значи те дори не изчакват това, което ще кажат американците, а в момента, в който американците кажат хоп, нашите вече са скочили. Тоест, това е едно такова типично блудолизническо поведение, едно поведение на класическия слуга, който зяпа в устата господаря си и се опитва да предогави и най-малкото негово желание и да го изпълни преди още това желание да бъде формулирано. Това, разбира се, няма уникална черта на управляващите сега в България. Управляващите преди 50 години са били същите, преди 100 години също са били същите, но това не стават по-симпатични. Тоест, аз си мечтая да има в България някакви властови фигури, някакъв президент, който да е достатъчно интелигентен, достатъчно образован и достатъчно смел, за да има силите да се противопостави на силните на деня и да гледа преди всичко на интересите на България, на това, което България има нужда, а не това, от което имат нужда неговите господари. Сега, аз разбира се, прекрасно разбирам, защо господин Плевнелиев го прави. Той се надява, че с това американофилско поведение ще си гарантира подкрепата на Съединените щати за втори мандат. Той много се надява, че Съединените щати ще натискат на Бойко Борисов да именно ГЕРБ да издигне неговата кандидатура за президент и съответно ГЕРБ да го подкрепи. Само, че дълбоко не съм убеден, че колкото и да се слагаш на американците, в крайна сметка те ще подкрепят именно тебе, защото американците, нека да имаме това предвид, са преди всичко едни безкрайно прагматични хора. И те едва ли биха заложени на един много спънат кон. Тоест, те биха заложили, разбира се, на човек, който ги подкрепя, но ако този човек е тотално нефелен, със сигурност биха си избрали някой друг. Те нямат сантименти. Това, че той им се е клеил в любов, изобщо няма да ги накара да го обичат. Те ще го заобичат само ако преценят, че той има достатъчно потенциал да спечели. А мен ми се струва, че господин Плевнелиев няма никакъв потенциал да спечели, дори и да допуснем, че бъде подкрепен от сега управляващата партия ГЕРБ. Но явно господин Плевнелиев не успява да разбере това, а хората, които го съветват също. Пък от действията на господин Плевнелиев аз не съм с особено високо мнение и за интелектуалния потенциал на тези, които го съветват. И те отчаяно се опитват да чрез неговите действия, чрез неговите изказвания, да спечелят американската любов и съответно тяхната подкрепа за втори мандат, което според мен ще бъде една игра предварително загубена. Няма смисъл. Добре, но след пък са на властта, какви точно речеви инструменти успяват да използват, за да вкарат всички в някакъв такъв многостранен транс? Често се случва да използват думата евроатлантическа ценност. Какво стои за тази евроатлантическа ценност? Аз също много пъти съм се чудил и не успявам да разбера какво значи евроатлантическа ценност, но поне като наблюдавам хората, които много използват и са много влюбени в тези критерии, така горе-долу съм си съставил някакво мнение. Значи евроатлантическа ценност явно според тези хора означава ти да изпадаш в интелектуален оргазъм всеки път, когато видиш, да кажем, Джон Маккейн, американския сенатор по телевизора, или ако видиш един така среднокалибрен чиновник от Европейската комисия или говорител, някой от говорителите на Европейската комисия, не дай си Боже еврокомисар, тогава оргазмът става многократен. Също така означава, че трябва постоянно да говориш за хибридна война, че трябва да разобличаваш руския заговор непрекъснато, че трябва да твърдиш, че това прекрасно детско филмче Маша и Мечока, което върви за лека нощ деца, не е просто едно детско филмче, а това е един много коварен план, част от хибридната война на Путин, измислено в Кремъл, и че тези неща трябва да бъдат разобличавани буквално сутрин, обед и вечер. И естествено трябва да твърдиш, че без НАТО и Европейския съюз България не би могла да просъществува и 2 минути. Това са евроатлантическите ценности, това разбирам аз, като гледам хората, които ги изповядват, но пак казвам, това е един много тънък слой от хора в България, които говорят по този начин,
Това, че те са овластени в момента, ги е главозамаяло и те си мислят, че така мислят повечето български граждани, смея да ги уверя, че изобщо не е така. Значи преди 1989 година, когато имаше само една партия, комунистическата, имаше един върховен управител Тодор Живков, така се говореше за комунизма. Нали? Всеки говореше за комунизма и става дума от овластените хора. И те си мислиха, че понеже те говорят по такъв начин, всички мислят по този начин. В обществото имаше едно такова лицемерие, хората мислиха по един начин, но говореха друго. Сигурен съм, че сега е също. Всеки говори за евроатлантически ценности, евроатлантизъм, Брюксел, Вашингтон и всякакви други неща, но на повечето хора им е дълбоко безразлично, когато и съм сигурен, че те си изключват съзнанието в момента, в който чуят, че някой говори за нашите партньори в Брюксел и така нататък. Между другото, така говорят не само десни партии, така говорят и представители на леви партии. Примерно господин Станишев много обича да говори така и не случайно, като заговори така на третата минута, даже по-говоря на втората минута, представят да го слушат хората. Но това е болест изобщо на българския политически елит. Той не е свикнал да говори така, че да го разбират повече хора. Той иска да говори така, че да го разбират бюрократите в Брюксел или във Вашингтон. Тоест говорят с един вид диалог, че с тези официални изказвания и говорят ушното бюрото, което присъства, но си пращат сигнали към... И то е по някакъв начин естествено, защото тези хора, например българския политически елит, той няма легитимност, той не черпи своята сила от българите, от хората, които са ги избрали те или иначе, гласуват за тях или ги харесват. Той знае, че тяхната власт зависи от онези в Брюксел или от онези в Вашингтон. И затова на българския политически елит не му пука особено какво ще си кажем ние с вас или какво ще си кажат хората, които сега минават по улицата, защото той знае, че не зависи от тях. Той знае, че за него е важно да го обичат в Брюксел. И ако го обичат в Брюксел, тук дори 99% да го мразят, на него не му пука от тая работа, защото той знае, че онези от Брюксел ще осигурят неговия просперитет. Дори да не бъде избран тук, след това той ще бъде избран я в някоя комисия, я в някоя служба, я в някое дипломатическо представителство и неговия добър живот ще продължи. А какво ще се случи в България, за това изобщо на никой не му пука. Това е тъжно, тъй като друга тема, за която въобще не се говори, че въобще не се говори в нито една мейнстрим медия, но в една организация Интернационалния консорциум на разследващи журналисти. И там пуснаха една поредица, мисля, че се казваше Wikileaks или нещо такова, в който пускаха документи, в които се доказва как по времето, когато Жан-Клод Юнкер, сегашният председател на Европейската комисия, е бил, мисля, беше министър-председател на Люксембург. Така, един солиден брой западни фирми, също не само западни, какви ли не фирми, които са дължали данъци, са се преориентирали бизнеса или каквито и активи към банки в Люксембург, а това е държават под 500 000 души. И тези компании, с които и Apple, но известни и Pepsi, кой не, добре, че по телевизията, защото сега толкова са така са отбелязали на много хубаво и сладко увеличаване на дивидендите, които се разплащат това на акционерите. Това е тема, като въобще сигурно това се е отразило и на финансовото състояние на самия Жан-Клод Юнкер в положително. Винаги изглежда щастлив, така че... Ами това е показателно за този класически двоен аршин, с който живеят европейските политици. Те много обичат да говорят, особено тези, които са на висше ниво в Брюксел, те много обичат да говорят, примерно, за корупцията в България, да казват, тук не се борите достатъчно с корупцията, няма осъдени политици, как може, нали, защото съдебната ви система е много зле и така нататък и така нататък. А в същото време също тези политици, към тях има достатъчно сериозни основания да се сложат абсолютно същите обвинения, които те отправят към политиците в България. Този пример, който дадохте за Жан-Клод Юнкер, е много показателен, защото той показва, че зад паравана на евроатлантическите ценности и на красивото говорене за борба с корупцията, върховенство на закона, прекрасно работеща съдебна система и всичко останало, се крият едни хора, които нямат нищо общо с тези високи принципи, които прокламират. След което нормалният български гражданин си казва, чакай малко, откъде на къде ти ще ме учиш на
морал, ти ще научиш как да си подредя държавата, как да си подредя правосъдната система, полицията, следствието, прокуратурата и така нататък. Когато ти си потънал до уши в същото това блато от корупция и от нарушаване на законите, за което ти говориш по мой адрес. Така че Европа отдавна не е този светъл фар на справедливостта и на чистотата, както той ни изглеждаше, да кажем, 90-та година или 95-та година. Тогава действително изглежда, че Европа е всичко това, към което ние трябва да се стремим, защото тя е напреднала, чиста, прекрасна, справедлива, без корупция, без престъпност по високите етажи на властта. Но колкото повече минават годините, виждаме, че съвсем не е така и че това, което е тук в България, е просто едно бледо отражение на много от нещата, които се случват в този толкова добре изглеждащ на пръв поглед цивилизован свят. Да. Може при това, поради тази причина не е слезено социологическо проучване на Медиана, в което 64% мисля, че анкетираните, които бяха над 1000 човека, бяха посочили, че смятат, че управляващите в момента защитават чужди, то не политически, а подчертано икономически интереси, което явно е показателно. Сигурно е така, да. С това е свързано последния въпрос, именно очевидно има еднополюсен модел, що се касае до външно-политическа подкрепа. Военният министр говори за папки за компютри, се каже, че не е точно така. Външният министър беше преди време да се изказа в света, в смисъл, че цялата нация е против Русия, процента на партията, в която е той, процента, в който партията спечели, някакси не му позволява така да се изказва от такова голям брой хора. ГЕРБ винаги ги разиграва тази карта за Брюксел като нещо нови, но те пък се оказаха, че... Моят въпрос е, има ли алтернатива в България? Било то на политическата сцена или на гражданската сцена, която се опитва активно да се противопостави на това полюсно говорене. И възможно, ако няма се, възможно е да се появи. Мисля, че на този етап, ако говорим за някаква алтернатива като политически субект или като някаква ясно изразена структура, няма. Има различни организации и в неправителствения сектор, и в политиката в това число, но за никой от тях не може да бъде казано, че тя е достатъчно силна, че генерира достатъчно обществена подкрепа, която да може да се противопостави на тази еднополюсност, за която говорите. Хубавото е обаче, че все пак съществуват такива организации. Хубаво е, че тези организации, макар че всяка една от тях, както казах, да не е достатъчно силна, те все пак създават един климат на различно мислене. Тоест, хората виждат, че има и партии, има и неправителствени организации, има в това число и издания, списания, вестници, предавания, които се осмеляват да прокарват едни по-различни идеи, отколкото тези прословути евроатлантически идеи, за които непрекъснато се говори. Така че самият факт, че тези структури съществуват, аз съм убеден, че рано или късно на базата на тяхната база ще произлезе един действително силен политически субект, който ще може да отправи предизвикателство към настоящата политическа класа. Защото това е неминуемо. Когато аз си говоря с хората, предполагам и вие, предполагам, че и повечето от хората, които ни гледат, знаят, че страшно силно недоволството именно към тази еднополюсност, към този стремеж задължително да бъде изкарана една държава като най-прекрасната, единствено правата и която ние винаги трябва да следваме. Хората не искат това. Хората искат да имат възможност за избор. Да, някои от тях ще предпочитат Америка, но други могат да предпочитат Русия, трети могат да предпочитат Китай, който си искате. Важното е да няма това униформено мислене и този стремеж непрекъснато да бъде следван най-силния на деня. Пък и ние най-малкото от историята на 20 век сме се убедили, че всеки път, когато се хванем за шлифера на най-силния, винаги сме губили в крайна сметка. Така беше и когато бяхме съюзници на нацистска Германия по време на Втората световна война, така беше и след това, когато бяхме абсолютно безмозъчни съюзници на Съветския съюз, така и в момента. Тоест, изводът от всичко това е, че не трябва да бъдеш безмозъчен съюзник. Винаги трябва да имаш своята независимост и своята способност и смелост да мислиш различно и да мислиш преди всичко за интересите на страната си, а не да мислиш преди всичко за интересите на този, който се смята за свръхдържавата. Това, което казахте за министрите в някои министри в настоящия кабинет,
Това наистина е скандално, че има такива министри, но пак казвам, тяхната легитимност, те са сложени там съвсем съзнателно и те са сложени там не от българи, те са сложени там отвън, за да прокарват интересите на тези чужди държави. Това е елементарен ход. Такива хора се обучават в продължение на години. Те се обучават в чужди неправителствени организации, в чужди центрове или се създават тук такива неправителствени организации, за да могат след това да влязат във властта и да защитават вече интересите на метрополията. Но от това те със сигурност не стават по-симпатични за населението. Редица обаче господаватели разпознават като, може би, най-голямата кондензирана алтернатива партията БСП. Обаче сега има едни притеснения, че се формира едно про-ГЕРБ, про-западно даже, може би, БСП, което може би на база на това какви ще бъдат изборите от местни, какви ще бъдат резултати от предстоящите местни избори, бих се опитали евентуално да завладеят те върху и да насочат партията към по една друга пътека. Според вас това нежелание сред българите да се върви към някаква униформност и така своеобразна външнополитическа мобилност ще парира ли този? Аз мисля, че ако БСП все пак иска да оцелее като партия, като сериозна партия, като алтернатива, тя в никакъв случай не трябва да прави коалиция с ГЕРБ. А коалицията с ГЕРБ е най-директният път към самоубийството на социалистическата партия. Сигурен съм, че има хора в соцпартията, които искат да има коалиция с ГЕРБ, най-вече заради своите лични интереси. Нормално е по-добре да си в управлението, за да ти върви бизнеса, отколкото да си в опозиция. Но все пак на всеки така, що годе мислиш човек, мисля, че такива все пак са останали в соцпартията, им е ясно, че те, ако сега тръгнат на някаква колаборация с ГЕРБ, значи те си отрязват пътя за бъдещето за много години напред и може би директно закопават БСП. Така че, пак казвам, ако БСП иска все пак да остане на политическия пейзаж като важна сила, тя трябва да държи силно на своята опозиционност, а не да играе някакви коалиционни игрички. Най-малкото защото нещо такова моментално ще освободи страшно много поле за други партии, които ще се настанят на освободеното от БСП място. Те вече се опитват да го правят и това е съвсем нормално. Винаги, когато имат се отвори някаква ниша, тя не остава празна за дълго време. Дори да не са някои от тези партии, които в момента съществуват, със сигурност по-нататък ще се появят други партии, които лека по лека ще изблъскат БСП и тя ще се превърне в една маргинална партийка по подобие на, както да кажем, в Гърция ПАСОК, някогашното мощно социалистическо движение и партия, която управляваше десетилетия, в момента е една крайно маргинална партийка, именно защото в последните години непрекъснато правеше компромис след компромис след компромис, както в вътрешно-политически, така и във външно-политически план. И поради това, в крайна сметка, сега ПАСОК на практика не съществува, съществува СИРИЗ. Нещо подобно може да се случи и в България, съвсем спокойно и съвсем логично. Така че БСП, ако имат все пак някакво чувство за самосъхранение, трябва да върват по друг път, а не по пътя на компромисите. Благодаря ви за отговори, благодаря много за гостуването. Благодаря и аз.